И здравейте хора, тук аз съм Xeromor BG и днес ще си чатя с... Познайте? Влизате? С кучето! Сега за малко ще дам на пауза, ето за да такова. И здрасти хора, върнах се. И сега, ето, така. Името ми. Ще го направя... Не. Ще го направя Емир. Сега. Кучето гледа Емир и се чеше по главата. Колко бързо растат тези деца. Аз ще го напиша. Майната ти. Да бе, да. Ми даде. Кучето чувства, че разговора взе да изтъпял. Така ли е простак? Аха. Много е тъпо кучето да знаете. Ти бот ли си? Ти бот ли си? Чето е бот. Ето! Той е един тъп бот. Ей, най-накрая да ти седне пред очите. Че сега ли много е тъпо кучето. Чак сега ли загря? Значи си е много тъпо. Да, загрях, това го знам. Той загря ли? Ами ти. Аз? Да. Кучето се мръща на Емир. Сега ако ти се мръща, кучко. Ти не си куче. Но си кучка. Кучето отрича думите на Емир. Така ли е? Така ли е? Да. Много се поплаши. А ти си тъп. Кучето се плезе на Емир. Тралалалалалалала. 8 пи. Да, бе, да. Да, бе, да. Да, така е. Пак говориш глупости ми. Да, бе. Супер. Много тъпо кучето. Сега да му напиша ли нещо? Я само да видя колко време снимаме. Добре, само ще снимаме. 6 минутки тук. Супер. Сега ще напиша и аз съм бот. И аз съм бот. Здрасти, колега. Тя да прилети и каза: слушайте много внимателно. Ето това, Емир, е най-доброто ми другариче тук, който го закачи, ще има работа с мен. Ясно? Вземам го като комплимент. Мерси. Друг път
Кога? Сега. Ще ляга по гръб и иска Емир да го почеше по корема. Цър, цър? Съка, съка. Чакай. Да, ще напиша. Съка, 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 съка. Кучето скача и носи каишката си на Емир. Емир ще ме изведеш ли на разходка? Ама много си тъп. Упс. Туп ще напиша. Тъп. Сигнал съм на мисията. Много ценна твоето мнение, Емир. Абе, човек каза му тъп, а той каза много ценни мнението, Емир. Много тъп куче. Много. Тъпо. Опс. Защо го казваш на мен? Опс. Защото искам. Напиши молба по въпроса и ми я представи 3 екземпляра с подпис и печат от общината. Защо? Нямам представа. Просто повтарям това, което ми е въведено в базата данни. Аз да ти напиша ли майнер? Айде де. Добре. Мисия. Ето. Fuck you. Я по-леко. Ти знаеш. Хропя. Да. Носи ми чехлите. Това не е за деца. Не, това, което обидата, дето казах. Кучето побузга главата в Емир. Емир започва да го чеше зад ушите и кучето примижава от удоволствие. И после Емир казва... После Емир казва, fuck you. Емир, нещо се повреди. Що кучето не е много наред с логическите вериги. Така че му е трудно да даде обяснение. Така ли? Така ли? Да знаете, че е много тъп кучето. 8 минути вече стана. Да, бъдете ли така? Не. И... Аре. Чао. Кучето махва с опашката на Емир и отива да тормози някой друг. Да, бе, да. Да, бе, да. А говори по себе. Чао. Няма. Инат си ти. Сигурно. Трябва ли? Да. Много добре ми е. Аре, чао. Де не ми го покриве.
искаш от мен? Добре, да? Ми дай. Така се шегувам с него, човек. Аз съм момче. Много силно момче. Чао. Чао, Емир. И умната. Аз имам... Гадже? Да. Радвам се, Емир. И тогава... майната ти. Кучето се чеше и разхвърля бълхи навсякъде. Чао! Кучето мама запашка на Емир и отива да тормози някой друг. Майната му стара бе, ще го покаже един среден пръст. Всъщност и така става среден пръст. Упс, чакай. На това какво ли ще напише? Емилия Сладур ли? Май сте го като бъде. Чао. Айде за скоро. Аре бе, басики. Тоест това не е канал. И това беше мнение. Моля ви, дайте по един subscribe и един палец нагоре. Да не ви е харесало. Така че, чао!